Здравейте хора, днес ще направим едно видео в YouTube с Жоро на Rocket League. Ако искате още видео на тази игра, можете да дадете един лайк, subscribe, ако искате камбанка. Натиснете камбанката, ако искате да ме следете. И нека да започваме с видеото, само да изчакаме Жоро, който го няма. Ето ни хора обратно в видеото, ето Жоро, почваме видеото, Жоро, играем Форт, в игра сме. Еми хора, ще дам пауза през това време, докато ни пусне. Гледайте го, хора, вижте го колко е грозен, Хора, вижте го колко е грозен. Хора, вижте. Кога ни пусна, бе? Хора? Фащам го телефона с краката ми. Четиримата криваци на едно място. Браво! Гледайте го хора, колко грозно танцува. Изчакай да нагласа камерата. Ми брат, нагласявам камерата. Ти си. За буст. Чайте хора, че нищо не се виждате. Не. Хора, дайте лайк, ако искате още видео на тази игра и се отабонирайте за на Жоро канала. Отабонирайте се за на Жоро канала, той трябва да има 0 сабскрайба. Ако съберем 100 сабскрайба, правим giveaway. Ара, Жоро, какво ще направиш, а? Хората те видяха току-що. Хората те видяха колко си грозен. Написаха вече в коментарите, че си много грозен. Не може да работя правата, да, не. Това не дава пътно. Браво! Не има ли някой ден да работи като това апарат? Вчера Павел каза... Сега да спрема, не се спи. Да, ще да е много дълго. Хора, виждате ли какво просам, а? Отабонирайте се за на Жоро канала и се абонирайте за моя. Той трябва, Жоро, да има 1 сабскрайб, а аз трябва да имам 100. Да.
Не. Не. Хора, извинявам се за този цирк, където става при Жоро, ама така е. Аре, Жоро, ти къде си? И хора, се абонирайте за на Shadowhex канала, ще има линк долу в описанието. Защото той, ако събере сега 100 000 сабскрайба, ще направи giveaway на игра, която искате и бонус PlayStation 5. Тъй, че ако искате PlayStation 5, можете това да го направите. Здрасти, Жоро. Кажи здравей на камерата. Здравейте! Абонирайте се за да направя още такива готини видеа. Да, и за на Жоро му се абонирайте. И за на Жоро се абонирайте. Още малко има 30 сабскрайба, аз съм беден, имам 13 или 14. Още малко и правят 31 по нас хора. Да, половината са от мен, тъй че. До утре, ако го направим, ще правим и ние giveaway. Да, ще направим giveaway на кое? На Mortal Kombat. Нали така? Да. И другото условие е да изтеглите Dice Dreams. да изтеглите Dice Dreams. Да. Няма линк, но просто напишете в търсачката Dice Dreams. Да, и след това пратете снимка, че я играете. И хора, чуйте. Условията са да се запишете, да се абонирате. И третото условие е да пием бира с картофи. Хора, чуйте. Условията са за да участвате. Да се абонирате за каналите ни, да дадете лайк на всяко едно наше видео, да дадете камбанка, че да получавате известия. Като победиме, казвам да пием бира с картофи. И когато и да изтеглите Dice Dreams без линк, без нищо. Просто пратете снимка, че я имате и вече участвате в giveaway. И последвайте на Жоро канала в TikTok. Казваше Георги Георгиев, нали така? Жестоци загласен. Жоро? Що ще се заглушил? И хора, Жоро, как ти е канала в TikTok? Как ти е канала в TikTok? Как ти е канала? Канала ми се казва Маймун Скура Георги _Асенов.bg. Еми хора, после ще ви го напиша в описанието, защото нищо не разбрах. И спечелихме, сега ще пием бира с картофки. Как забихме с един гол, бе? Ама за друго съм по-голям ранг от тебе. И както? Не си по-голям ранг от мене. Не бе, аз съм брик експерт, а ти си експерт.
Да, моя е по-добър. Не е верно. Верно. Няма значение. Няма значение, ранка не е важен, важното е как ние сме си ранка. Да. Аз съм още първи ранг, да нямам нищо в ранка, ама съм по-голямо даже от най-добрия народ. И хора, извинявам се, падна ми телефона. То пък гледа Ганга И не се казва Ганга Маран, даже не се казва Ганга Маран, а се казва Кок Камален. Аз преди го гледах като бях малък. Аз имам 5 муши от седа. Ама не по този начин. Врата. Аз ще се занимавам с това. Хора, напрегнато е. Щом сме сини, значи сме в победа. Ама с малък шанс, защото такива са ле. Ама Левски са по-добри от Пегас. Да, пишете в коментарите Левски и Сеска. ЦЦК, Само Сеска. И ако Левски беше жив сега, той щеше да е фен на ЦСК, защото сините са говеда. О, брат! Дани! Няма нищо! Зато няма осен, защото е най-кривия човек на света. Не! О!